приятен ден. Само 36. 11:03. Как ти де? Интересуваме се едно времето. Днеска ще реагираме на тъпата Лили и Иван песен. Ами аз! Нека да започваме. Това е ужасно! Бейби, ти си ми в главата, рататата. Не, само да ме почне, бе. Какво ми се правиш, а? Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Вижте даже хора, вижте и момичето в бекграунда даже се отчаива, че е там. Бейби, ти си ми в главата, рататата. Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Хората, които са участвали в тази песен, не им било хубаво. Oh yes, come on baby, baby, ти си ми в главата, рататата. Търсиш си белята, рататата. Добре, кой ми излага, че тази песен е добра? Айде да отговори малко. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Почва да ми писва. Идвам да те ризна. Ти си... Не, това са хора на по 31. Не! Изберете си в кой контакт да го бръкна и това да ми отиде в гърлото. Не мога повече! Моя най-голям флекс, искам с теб. Oh yes. Щип, ще биде доп-доп с твоята опашка. Кефи ме чепанския, ти е с малка чашка. Ти си яка русалка. Кажи отпред или на задната седа. Боже, клетва да станеш ковър. Цял живот си станеш ковър. Няма право да съда, то вече в ДНК-то е написано да е лека жена. Направо, хора, погледнете и в съда. Не я съдете, обещайте ми, че няма да съдите. Разбрали ме. Защо мишката ми не работи? Кой би излага, че тази песен е добра? Напълно честно ви питам. Да не би да сте питали Анди Студио да ви оценим песента и вие да сте, и те да са казали не. И да започнат пранк война с вас, като ни накарат публично да си изложите за 24 часа. Пък и може просто да се били на друсани. Има шанс. Вечер с тебе и партито започва, ние като влезе. Всички погледи са в нас, чашите на екс. С моите момичета пак сме им комплекс. Хаштаг Bad Bitch, тренда разбивам. Камера екшън и ги убивам. Ти си най-добрата, рататата. Дай да палиме колата, рататата. Искаш да се... Добре. Хора, тази песен ми е разваля здравето. Затова имаш ли има следваща част? Където ще разгледаме песните. Но поне още 50 секунди да разгледаме песните. Твоята секси лейди. Oh yes, come on baby, baby. Ти си ми в главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Почва да ми писва. На хейтъри ми замирисва. Поне съм се напръскал с хубавия парфюм на кой брълър беше, чакай да погледна. Сега и на вас ще ви покажа. Чакайте, че тук съм снимал. Да, не ви казвам колко.
Влад, къде е това? Ето го. С скина на Кордилас. Вижте колко хубав парфюм. Много хубав. Пак сме на върха, всички са бесни, само лаят и ни правят още по-известни. Много се обясняват на сериозно, се взимат, те се комплект. Кой ми го изпрати това? Напълно честно ви питам да сте ми хакнали системата на телефона. Серата мене само мотивират, изобщо не мисля за тях, а ги газя. Добре, хора, това беше от това хубаво клипче. Очаквайте втора част. Нали? Добре, чао!